И здравейте в пети ден от 30 дни, 30 полезни навика. Днешният полезен навик е поне една малка тренировка всеки ден. Ето тук отново почваме с разгрявка, след като сме станали рано. Ще я забързам, за да не се получава много дълго видео. След това следва закуската, малко доматки, малко яйца и рибатон. Тук съм си сипал 1 литър вода. Тук приключваме обработката при нашата вечеря. 2 пръжолки, 2 кочана царевица и малко яйца. И ето я и нашата малка тренировка. Това ще бъде за ден 5, утре следва ден 6. Виждаме се утре.